само да представя да ти велика да помогна на мен карнето с шантите, я ти го взема. А тебе карнето ги да закупа нещо. Скоро ти намери, скоро! Ти усещаш, че почва да те лапа. Пуска да ги тия пръста, ако кажеш, пуска. Забави да дойдат и тия другите. Забави бе, котко! Седи тука Мети и ще теба. Которо ще теба. А? Дигни малко главата, ма! На тебе! Изкривената бабка на теба! Напопи го! Напопи го!